Добър вечер, здравейте на всички, правя това кратко включване, правя този кратък лайф по повод един разговор, който имах, който така ще споделя с вас един разговор, който имах с една моя партньорка, която за първ път се сблъска с това нещо наречено хейтери, с всички тези, с целият този негативизъм, с как да кажа, цялото това нещо, което явно тя не очакваше, но в крайна сметка в това няма нищо лошо, защото колкото по-успешни ставате, толкова повече хейтери ще имате. И ще ви споделя с какъв пример и дадах. И всъщност как аз се справям с хейтерите и защо... Аз нямам абсолютно никакъв проблем с хейтерите. Ще ви кажа защо. Аз си дадах следния пример. Казах следното нещо сега. Моята страница, тази в която ето излъчвам този лайв, това е като моя дом, това е като моята къща. Където, като моята телевизия, ако щете дори, където показвам най-различни неща за бизнеса, начин на мислене, успех, някакви неща. Тоест, качвам съдържание, което на мен ми харесва, за да достигна до други хора, които би следвало да са като мен, които и на тях да им харесва. Тоест, това е моята къща. И казах и на нея следния пример. Ако аз ти дойда на гости, представи си, ето идвам ти на гости, у вас с мъжа ви, идвам ви на гости и... се изплюя на пода. Ти какво ще направиш? И те ми казват, нали, защото аз мъжа си двамата, те ми казват, сега какво ще направим? И сега най-малкото, което човек, окей, познаваме та, най-малкото, което ще направим забележка. И аз казвам, така, да, нали, може да си кажете, окей, на Галбачев нещо му е станало лошо, не се е наспал, фанал го е грип, вирус, нещо там има неразположение, боли го стомаха, нещо се е станало там, нали, ще припадне, нали, с плюса, окей, нали, ще му направиш забележка, добре. И аз им казвам, окей, добре, ако го направя втори път, ако пак се изплюя на пода у вас, какво ще направите? И те ми казват, е, какво ще направим, тогава вече ще изхвърлим от вкъщи. И аз казвам, точно така, аз точно това правя с хейтерите. Когато пишат негативни коментари, когато пишат някакви неща, първо трия коментара, те някакъв път пишат, що ми триеш коментара? Ми, защото не ме кефи. Затова трия коментара. След което следва блок на човека. Просто блокирам хейтера и той повече не вижда страницата и не може да хейтва. Така че аз си оправя много бързо проблема с хейтерите и нямам абсолютно никакъв проблем с тях. Не искам, нали, някой да ми трови съдържанието, което пускам, в крайна сметка. И затова по този начин работя с тях, ако мога така да го кажа. Освен всичко друго, трябва да бъдете благодарни на хейтерите, защото трябва да знаете, че алгоритъма на Facebook работи така, че когато вие пуснете някаква публикация или лайв, дали дадената публикация е интересна и дали предизвиква интерес у хората, Facebook, алгоритъма на Facebook разбира чрез хората, които харесват дадената публикация, но не с палци, с всякакви други емотиконки, които харесват дадената публикация и с хората, които я коментират, както в това, кое е страница, така и на личен профил. И по този начин работи алгоритъм на Facebook. Колкото повече хора харесат твоята публикация и я коментират, тя толкова повече на твоите приятели им излиза в лентата най-отгоре, защото Facebook вижда, че там се случва някакъв екшен. Вижда, че там става нещо интересно. Нали, има коментари, хората споделят, коментират, нещо се случва там. Така че аз по този начин си решавам проблема с хейтерите и никога не съм имал проблеми. Просто когато някой дойде и се изплюи в моята къща, аз просто му трия коментара, след което директно го блокирам. Ма изобщо не ми пука какъв е. Директно си го блокирам и той спира да вижда повече каквото и да било от мене. Нито аз по този начин позволявам този човек втори път да трови страницата ми, ли ще е личния профил, ли ще е или нещо друго ще е. Нито те му излизат и на него. Той мога да си трови, има хиляди хора, които пускат най-различни неща и да си хейтва насякъде другаде. Така че аз никога наистина не съм имал абсолютно никакъв проблем с хейтерите, защото много бързо решавам тези ситуации. Така че не се сърдете на хейтерите, бъдете им благодарни, защото те ви правят безплатна реклама. А когато някой, примерно изтриете му, защото аз първо трия коментара, когато човек почне да ми пише някакви неща или почне да пише поредица от негативни коментари, тогава вече го блокирам. Но аз съм супер благодарен на тези хора, защото на база коментарите, които хейтерите пишат, в крайна сметка това вдига рейтинга на публикациите. Така че бъдете благодарни, ако имате хейтери. Това е едно от нивата, което ви показва, че вие вървите в правилната посока на развитие, защото имате съпротивление. А знаете, един самолет, ако иска да излети, на него му трябва съпротивление.
Благодаря ви. Това беше краткото включване за днес, за да споделя тази тема за хейтерите, която тук преди няколко дни така говорих с една моя партньорка и това, което ви казах на нея, реших да го споделя сега и с вас. Вярвам, че ви е било ценно и полезно. Хубава вечер и до скоро. Чао!